някой от скрип и ще те направя ротив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата, ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Имам 50 кръв, 100 армор и бам. Арнолд Шварценегер. Не, кой имаше такова миниган във филмите? Еми, Арнолд Шварценегер и Рамбо. Рамбо. Та малко трудно да се държи миниган, така... Не знам колко кила, обаче не мисля, че е много. С една ръка, брато. Да, бе, верно, и с една ръка е това вече малко невъзможно, ама нищо. А тук с две ръце го държат, едно долу и нагоре. Естно, той Рамбо май с една го държеше. С една го държеше и стреляше даже и на коре. Да бе, бах ти добрия. Трябваше... Той бати... Аз гледах от Meatbusters, брато, прикачили са мини гън към неква джипка, брато, за да не мога да се мърда. Това стреля по... По, не знам, сигурно по 10 куршума в секунда, мисля, че стреля. Добре. Аз ще опия то там. Преси за какво става просто. Това мога да те направят на, не знам на какво, на швейцарско сирене, брато. Унищожете всички черепи. Що? Защото спалмат тук там такива кретени. Ху? Ние вчера си научихме уроците с... Не вчера, ми оня ден си научихме уроците с... Даже ако не беше пълни ден. Да. Защото точно от тия тъпи черепи си спалмах тия изроди. 10 минути ги бием и най-накрая се осъзнахме, че трябва да ги унищожим. Ха-ха. О, тука се е каква част? Не. Та яката. А, трябва да скачаме, да. Jumping around. Jump. Броня. Ау. Ау. Аха. Петал. И ти си... О, вижте... Вижте как такова... Яме вижте къде съм, хора. Яме вижте къде съм. В лавата къде стреляш? Как стигна от това? Е, да, ти си сигурно на 3 кръв. На 150 съм. Къде сте? Ето ги, сега си показахте. Зули, бе. Трябва да джимпи, бе. О, мага, ще умра. I will not die. I'll wait here for you. I feel... Идвам! Дай! Yes, бля. Окей. О, what the sh... Ааа, проврато, MLG. Имаеш, че после пада... Дай бързо! Ааа, Кенан. Бум. Ааа, shit. О, мага на 18 кръв съм, ако падам, вече съм гъжи. Ой, ето, 200. Аха, макс. 182. Това не ми даде 200. Леле, майко, не искате да поглеждате. Ами, също ще кажа, не искам. Oh, bitches! Тия са на някакво Кена, на бе. Най-го един е гъджа. Bitch, be gone! Те почти никой не остатят. О, ето ги са те, моите любимци. Тя отим да ги ебя черпите. Те са много... Ето няма черпи. О, елате да видите на то, на то вулкан тук. И тия жи... на червените кучки. Те са по-грозни от пепеляшка, бе. Пепеляшка се смята, че е красива, бе. По-грозни от старците в доджетата, бе. Те са... Как беше, бе? Забрих как беше това. Знаеш, бе, кога нещо много готино, това е като изтръбване на фойерверки, но мики сме така. Пуф! Не реши ми на шит. Спакъл, о, вижте, глеса. Глеса. Парко, гей. Стеляш точно пред това, виж къде изтръбва топка, скиваш? Да, стрелят ни някакви бичове, ако не знаете. Бичове. Те са много са тези, ако искаш да ги убиш ти скорпионите отдалеч. Стрелят тящите, бе. Вижте устата на черепа. Какво, не си ми я зъбите? Не. Аз му вкарам в носа една топка. О! Фокото. Аре, фокото, ай! О, за малко. Те отскачат топките от... Ебе, влезнам в окото му! Ебе, пак влезнам. И той пушна!
Like a nope. Nope, no, no, nope, nope. Nope. God damn it. You broke the rules, Rob! Oh, motherfuck. Ние право ги омваме тия жилкари. Да. Ооо, между другото това са сигурно най-дългите епизоди. Да, мале, най-дългото сме. Много където сме рекордвали. В смисъл, дето най-много сме занимавали да ги рекордваме и да ги правим така. Най-много серии ги имаме преди. Да. Сигурно ще стигнем. Смисъл, сега... Сигурно тук има... Сега GTA 3 епизодите ми са повече от тия, обаче след като ги кача и тия вече... GTA 3 ще духа супер. Аз ще стигна 20. И аз сигурно ще стигна 20. Аз сигурно ще стигна 15. Аз имам 20 епизоди на едни серии, обаче те са на custom maps. Minecraft custom. Аз след това да спираме, защото... Да. Стигаме бос. Вече ми умръзна. Ай, няма сигурно ни стигне по-мета да снимаме толкова още повече. А, на мене ми стигне, ако не... И на мен ми стига. Ама не, ако на вас ми стигне, и аз нямам рекорд, в смисъл то. И аз имам 200 нещо гигабайт. Е, аз имах 60, кога почнах. Аз сега сигурно имам към нещо. Не толкова. Моя голям екран. Уау, кой го разби тук? Вътре. Кой е вътре? Вътре имаше някакъв май хоришо. Аре, вземи топка в челото, е. Мани, това къде чак отива? Вижте са, Ляля, къде? Ууу, ма това така се го направи, че да мое... Като го целиш това вулканчето и да отида точно някак горе. При ти изобри. О, мага, ако го целих, това ще бъде най-бруталното нещо. За малко! Аре, бе! Yes, аз го целих. А, не бе, то летящия бе, брато. Да, бе, точно. Не може. Точно го целих, имам клип. Еми, ще го видя после на клип. Имам доказателство с клип. Ма с рикошет ли го цели с какво? Еми да. Не с рикошет. Еми, ама аз имах при тя така стреляш към вулкана и той да ти го изстреля нагоре топчето и да го цейш. Е, ти това, ачек, нори си си, бе. Аз това за малко, ама аз това за малко ще го направя. Я. Аре, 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 мри. Аро, цели го пъти, бе. Бич. Murder! Уцелих ли го, бе? Да! Знаеш, бе, аз ще се смена на мини-гъна, защото... You broke the rules! Аз съм на майк. Don't use the mini-gun! Не използвай мини-гъна! Не! Не дай! No! Не използвай мини-гъна! Не е позволял да използваме мини-гъни! Не дай! Използвай ли мини-гъна? Йеп! Аха! Не, няма купирам много. Това беше най-слабия речко играта. Да, но това беше най-слабия речко, обаче най-силния. Искаш беше най-силния речко. Не! Айде! Искаш беше силен речко и та? Айде! Айде! Майка, ай! Ноп! Ноп! Тот гаджи! О, еса, и тоя бос е много грузен. Това ли е боса, бе? Да. Клероски, братле, клероски. А, ти би по боса, и ме отвлича вниманието. Аз знам какво да правя. Тук съм. Добре, аз губя. Тук съм. Аре, ти отваряй тия. Знам. Аз бия боса и къде е бос? Кой е боса? Кой е бос? Къде е боса, бе? Аз не го виждам. О, ето щек! Аре, бъд бос. Бум! А, то си реджен на кръвто! Знам, бе, аз в момента го оправям това. Ние после, като го оправим това, той ще гъджа това. Хареса ли ви рейдж, които? Оп! Не. Поне беше изчупил нещо. Еми, братцете ми, достатъчно ли са? Оп! Ноп! О, ма гай! О, ма гай, аз го твалих на половина врата. Йее, жалкара. Аре, мри, бе! Опитвам се, няма да такова. Аре, стига, бе! Спокойно, бе! Да. Его, надупчи го.
Лупчи го! О, няма стигаш! Не! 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 Че, я ще помагам... Не! Я ще помагам на Immortal. До сега съм купил 50 пъти, бе. Я ще помагам. Окей. Той е лесен за убиване, ама скучни са тея. Ето, ето, готова. Всичко ли се е пред такова? Май да. О, не, още не. А, да. Също да, бийте го, бийте го! Мри! Ето го! То се телепортира към жена. Арабе, нещастник. Арабе, арабе. Арабе, Джейсон. Бой, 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 той е мъртъв вече, ма бой. Той умрява. О, он гъпанах някакъде. Аре. Добре, поръв ви много, че гледахте. Поръв ви, че гледахте. Това беше всичко за сега. Добре.